Това е трудно време, което посвещаваме с теб на интересите на българските граждани, защото, Сашо, пенсиите, цената на тока, ниските доходи, всичко това е следствие на едно, Сашо, на корупцията, на безхаберието на българските политици в продължение на 4 правителства. Тук съм съгласен. Само, че когато ти за вестник Ретро даваш интервю, в което кажеш как си се трогнал от беззъбите, 50-100 човека беззъби пенсионери, без предни зъби в Добрич, и в същото време, ти, който ходиш в Сен-Тропе на почивка, виж колко абсурдно звучи. Сашо, аз преживях един много силен момент за себе си. Така? Преди около 1 година, когато тръгнах на поредното турне България, тогава то вече получи името България без цензура. Трябваха ми около няколко дни да се осъзная. Това е стара снимка, между другото, от времето на BTV. Така? Да се осъзная какво се е случило в страната. Когато видях тези хора без зъби, без дрехи, крайно обеднели, крайно маргинализирани, аз бях изненаден и бях в шок. Първи момент реших, че някой от моите продуценти, някой от екипа ми прави някаква скрита камера, нарочно привличаме такива хора по площадите с цел да стане някакъв сблъсък, някакъв катаклизъм. Не можах да спа. Повярвай ми, аз наистина няколко вечери подред не съм мигнал. В следващия момент разбрах, че всъщност ние сме се сринали. Че това, което ние сме усещали тук като някакви затруднения, нещо бизнеса позакъсва, позадъхва се. Собствените ми родители, майка ми, тези хора по площадите ме накараха да се осъзная, че всъщност измеренията, бедствията на това управление и на тези преди него, за мен и за теб, са съизмерими с намаляване на някаква част от доходите. А за тези хора, това е края. Те са приключили. Няма как да се живее повече по този начин. Знаеш къде бях днес? Само да ти кажа. Само да ти кажа, и Волен Сидеров не би го формулирал така. Волен Сидеров сега. Я не това е една теза на реформаторския блок. Бареката новия Волен Сидеров. За Сен-Тропе кажи. Бил съм в Сен-Тропе един път в Кан, в компанията на жена ми. Кой плаща? Аз съм си платил сам, дори сметката, която беше тогава от порядъка на реалната сметка, не онази измислената, която излезе 115 000 евро. 105. Каква сметка? Къде пише там моето име? Дори мои приятели направиха разследване, оказа се, че от някакъв подобен бар в Монако или не знам си къде, аз не съм ставал през живота си. Аз съм бил един път в Кан, като изпълнителен директор, да преговарям за нови продукции и в Сен-Тропе в компанията на жена ми. В този гнусен материал, който беше написано, че съм бил в компанията на проститутки и така нататък, на заден план е жена ми с най-добрата й приятелка. Но около теб са добре познати лица от българския бизнес. От тях беше заболекар от Пловдив, а другия Чочо Александров, така наречения олигарх, на който аз му платих сметката. Това е олигарха Чочо Александров. Ти му плащаш сметката в Сен-Тропе. Сметката беше 500 евро. Мога да ги позволявам си ги, извадил съм си ги от джоба и съм платил.